Здравейте хора, днес ще цъкаме Fortnite. Преди да почна този клип ще допретя, че не съм играл от няколко седмици и ще забравя на Battle Royale. Като днес ще правим чалендж. Този чалендж е помпа МК Снайпер. Хилово и това. Няма друго. Но има едно условие и една ловка и тя е, че трябва да направя минимум 5 кила. Аз не съм играл от една седмица, което е доста лошичко за мене. Не ми харесва това, което съм измислил, защото ако загубя това предизвикателство, ще бъде много зле за мен. Защото аз искам да не смисля просто. И пишете ми в коментарите някакви чаленджи, да мога да си направя чалендж видеа в YouTube канала и ще пусна малка част в TikTok. Но първо в YouTube. Защото не бях качвал за една година близо. И между другото съм също великопче. Тъй, че не ми се сърдете, че ще съм малко слаб, смисъл като за щупане копче съм добре. И с голям клип. Може сами да видите в момента как хладна и как. Ще качваме някъде където ще ни е удобно. И това нещо ще е тук. Така. Ще направя видео с мой приятел. Но трябва да измислите чалендж. Така, филова. За сега ще взема това. И нямам право да вземам влакно. Ребята. Може сами да видите, че не трябва да дропна пистола, има хора. Просто няма да се бия с нея. Стига лагвам. Седем си. Така. Нямам право да взимам златни оръжия. Ама, аз не мога скрия. Си пуски не мога. Ама, искам само да ви покажа пинга ми. Колко е зле. Не мога да едитна. 1000 пинг. What the hell? Тук ще се изложим на това видео. Леле понякога ми идва да щупам микро. Стига лагова! Стига! О, не, нямам право да взимам грамотевицата. Мазеска. Като цяло нямам право много неща.
Добре, някаква помпа няма ли да намеря? И така... Може да пишете в коментарите да има направя видео, където игра само с снайпер. Но мога да играя само с син или лав. Никой. Нямам право на златен, на такива, дори на митик помпа. Хора, след малко ще се върна, защото някой реши да звънне на звънеца ми. Вече след малко се връщам. Хора, тук съм, извинявайте за прекъсването на клипчето. Да му видях човек. Добре, сега. Мисля, ако тук няма шилд, не я. Аз на мен ми държи повече пинг, отколкото на мен. Късмет. Не. 400 пинг. Добре, това е готино, влизам в чаленджа. Така ми е по-трудно, обаче има едно условие. То малко тъпичко да държи 1000 и нещо пинг. Фокусирай. Тъпичко. Тъй, че май ще седим малко от това, докато не стане нормален пинга. Това ли ще стане скоро? Добре. Поправи се с това. Ама... Така. Добре, вече стигаме етапа, стягаме се. И сега се пускаме. Ама сега започваме да може да има нещо красиво тук. 24. Ама искам и помпа някаква. Така, ай! Взимаме помпа? Не. Хит. Кил. Къде? Чакайте да дропна това. То колко патрони имам вътре? Дихаме хора. Нямам нито един патрон сенцата. Ако ме намери, Господи мурата, пази ме подлини. То ще ми свърши материала на мене. Какво? Мисля да почна да хая, защото той я има лего нинджага и да мога да се килна. Цвета на този клип. Не. О! Да! Как ме видя? Добре. Кой е забила? Така. Ще се върна като зареди. Така хора тук що ми зареди.
Тази игра ще бъде по-динамична, за да може да стане по-интересен самия клип. Така, тази игра се стягаме вече, наистина. Няма загрявка, не загряв. Стягаме се, да не ни върви на толкова тим, колкото в момента. Молиме се. Сега става динамично. Ще скочи на лъчката. Това почти... Той дроп ми е почти всяка игра. Моля се да ти намеря оръжие, да ти пръсна платината. Ево. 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 Сега ще... Ако аз не се надавам, ти ще се. О, помпичка. Ама нямам право да взимам това. Не, нямам право да взимам SMG. Къде си? А къде ми е... Къде ми е мерника, бе? Но къде ми е мерника, бе, бе? Това? Между другото, аз току-що си направих апдейта. Сега влизам в играта. Но нямам право да използваме кълните. Не искам да го видя, моля ви. И влизам извън бреда. Самия... Добре, няма да убивам ключа, да не стане честно. Няма да го убивам с митика, да не... Защото вече... Къде е лъж? Къде е лъж, бе? Опа! Така, няма да го убивам с митика, защото е нечестно. Боквам го и се маха за така. Патрони, чувствате. Тук няма нула. И не знам дали го казах, аз малко съм като паметен. Дали казах, защото е дълъг клипа, че ще... Не знам на каква игра, може би на 1-1-1. Да може да стане малко по-дълъг, много тъжко е вече. Още един път. Айде, това клип, че трябва да бъде интересно. Киндера влиза. Не. На 16 кръв съм правил това. Извинявайте. Така. Остава тук, бе. Че няма скоби. Кой се опитва да изгаври? Имаме си някакъв тип, където ще гаври. Къде е лошия, бе, мой? Къде? Ого, той си има хилт.
Виж, на мен ми лагва и как ще се убия. Да. Къде е лошия, бе, мой? Къде е лошия? Че шепички. Извинявайте, ще видя на нещо. Хора, до тук ще приключваме това видео. Оставате 5% на телефона. Ще довършим честа някой друг път. Бай-бай, хора! До другия път.